Няма да не пуснем! Моля ви, не се бийте! Моля ви, не се бийте! Парите, ясно ли тя? Тогава ще умреш! Чули? Ще умреш! Казвам го пред камерата, ти ще умреш! И аз се обадах на 112, че ми писаха то акт ще му го заврам на този заместника. Казвайте къде! Ще му го заврам, тук няма община. Какво ви афектира, господине? Защо проявявате агресия? Трябва да напусне мъглата. И за Вие съсед ли сте? Ще напусне, защото статистика е голяма. Моля ви, правя важното уточнение, че не сме дошли тук да правим скандали. Успокойте се. Няма да правим скандали. Не, човек бе, човек. Това е динозавър, бе. Това е жив динозавър. Ще го хвана, ще го отдуша. Приемете, че той е женен за динозавър. Не нещо такова, защото... Не ме заплашва, защото смачкам главата. Ти! Аз не съм мачо, къде ти мълчиш? Ще троши още един път чинете си ноти. Като дойде от свогето, почна в градината да почне да копае. Ялти ма виж. Така ли се копае? Какви са тези движения пък ваши? С мотиката. С мотиката се копае така, не така. Бъркате движенията. Тя знае как се копае. Не. Моля ви, не се бийте. Не се бийте. Ще дадеш ти Ще ти дам на съд. Аз съм Митьо, да ми махаш чантата и да те гледам, да ме удариш, така ли? Ще ти изкарам фарите от тази. Чули какво така? Фарите ще ти изкарам.